Датата е 13 януари 1928 година. Мястото – старият каменен мост над Вардар в центъра на Скопие. С 3 куршума, хладнокръвно изстреляни, Мара Бунева изпълнява смъртната присъда, издадена от ВМРО над Велимир Прелич. По негова заповед през 1927 година, по време на Скопския студентски процес срещу дейците на Македонската младежка тайна революционна организация, подсъдимите студенти са подложени на жестоки изтезания, стягане на главите, чупене на ръцете и дори заравяне живи, заради българското си самосъзнание. Преди 83 години, точно на това място, Мара Бунева убива сръбският областен прокурор Велимир Прелич, който е изтезавал по зловещ начин български студенти. Веднага след това българската революционерка се самоубива. Направих го, защото обичам отечеството си, заради мъченията, които той извърши над моите братя студенти. Са предсмъртните думи на Мара Бунева, която извършва саможертвата едва на 26 години. Тук, на това място, в Скопие, всяка една година, ние отбелязваме нейния подвиг. Отбелязваме това, което тя съвсем съзнателно е направила. Именно загинала е, дала живота си, за да може българите в Македония да живеят нормално и свободно. И тази година родолюбиви българи от ВМРО, Македония и Западните покрайнини поднесоха цветя на лобното място на Мара Бунева пред паметния знак на героинята. Мара Бунева е един голем революционер, една голема героиня. За пореден път плочата на българската революционерка на Вардарския кей бе възстановена от дейци на ВМРО, след като всяка година паметните знаци се унищожават от местни вандали. Самата Мара Бунева я закопва тук в Скопие и хората, както днеска дойдоха от ВМРО от София и от цяла Македония тук и от цяла България, мога да кажа хора, отиват на нейния гроб и полагат всеки ден по хиляди рози в памет на Мара Бунева. Когато сърбите виждат, че Мара Бунева ще стане светиня тук, изкопават нейното тело и не се знаят къде са нейните кости в момента. Сред българите дошли в Скопие да почитат паметта на Мара Бунева бе и внучката на полковник Борис Дрангов, Райна Дрангова. Поклонението в средата на януари вече е символ на българщината във все още неосвободената Вардарска Македония.